Така, уважаеми зрители, след като видяхте невероятното ревю на Black Mesa Source, което е всъщност от нещо ново, което бихме искали да наречем Gplay TV Rewind. Това са стари клипове, които сме направили някога, които са били интересни, които бихме искали отново да видите и да им се насладите и така нататък. Anyway, fuck this shit. Днес сме се събрали с No Thanks и Мифси, които в момента имитират мумии или статуи. Аз не мога да разбера защо Мария ме копира. Значи, не е вярно, Мария първа се сложи това. Аз създадох тенденцията, в която създавам сегменти, уважаеми зрители, в които аз съм с колонка на главата. С неща на главата. Също да, само колонка, майка. С колонка на главата. С колонка, да, с креатива го направи. Сега и с рокбокса. Не знам това дали означава, че главата ми е крива, но... Или плоска. Или плоска. Но да. Но ще говорим за тия колонки. Така е. И аз почти никакъв досек нямам до тях. Така ли? Обаче вие ще ми разкажете за какво става въпрос. Нищо, като цяло да. Ще кажеш на момента. Но аз имах така сега по време на тези дълги празници. Успях да тествам Rockbox Cube. Този малък симпатяга, Cube. Който общо взето е най-базовия модел от Fresh Rebel. Правим анбоксинг на живо! Вау! Но чакай малко. Чакай малко, защото преносими колонки. Нека започнем от това. Преносими колонки. Че можете да слушате музика навънка, по всяко време, или в колата, или отишли сте на гости на някои, ама неговите колонки, които си е вързал към компютъра, са някакви супер шит, такива... Или сте на плажа, или сте в джоба. Това е това, брат! Няма проблеми. Тук купона започва сега. Да. Или сте на плажа, или сте някъде на пикник и някъде ви е густичко, преопивате си студен чай и си казвате... Домашна вода. Да, домашна вода и си казвате... Е, сега, ако има някаква музичка, е така само да си чувам и да се облегна назад, какво правиш? Вадиш от джоба и го плескаш директно. Та да. Това е да имате преносима колонка, която е... Мария, ти ли го вадиш от джоба и го плескаш директно? Предимно да. Добре. Предимно да. И така, и какво разправяш? Fresh and Rebel Cube? Fresh and Rebel Cube, който е ето и този много готин маник. Ма той наистина много малък. Да, и който ти се побира буквално на дланта на ръката. Сега Керхай в момента му уви, да. Вау! Вау! Какъв кадър, уважаеми зрители! Маника има два изхода. Единият, който ти е за аудиокабелче, който влиза в комплекта с малко, ще го покажа. И другия, който е за зареждането с микро USB, разбира се. И една LED лампичка, която ти казва, че камерата ти... Камерата ти? Тоест, ба! Колонката ти? Колонката ти? Че решиш, че и за камери ще стане въпрос. Не, не. В целият комплект получавате кабелче за зареждане. Useful. Кабелче за зареждане и кабелче, аудиокабелче, както и отдолу инструкциите за употреба, които са много-много сложни, разбира се. Супер сложни. Мисъл, виж колко много неща има там. Това са поне 15 листа хартия. 15 листа хартия. Колонките те са през уикенда, нали, най-готиното е, че маничка. Да. Второто, че можеш... Може да се сложи в джоба. Да. На спортното яки, примерно. Е, не, тази колонка даже ми е в тон с това, може да е така си е зло. И ще ставаш на дискотека, е така ставаш просто. Да, и си има една готина така джиджавка, където чухме за какво е, навероятно си закачиш на кола, например. Тествах я в тези 4 дни и освен, че не мога да си вържа с Bluetooth към телефон или прямо към лаптоп, с кабелчето. Аз даже включително на столния компютър вкъщи си я ползвах, цъкнах си с кабелчето. Верно. Да, което е супер файн, защото повечето колонки, които са такива преносими и през кабелчето не можеш да слушаш. Или пък то е главно за зареждане това кабелче и единственият вариант е само през Bluetooth. Да, тук може и през кабелчето. Да, другото, което е, нали, че казва, че живота на батерия на едно зареждане издържа 8 часа. Даже при мен издържа и повече, защото така това ли? Нещо е доста... Това предполагаме, когато го дъниш на макс. По принцип, когато пишат, че издържа някакви часове, това е когато си на средно, такова, на средно, точно да. Така. Но с нея пробвахме, примерно, един път в офиса, издържа 8 часа и нещо, ти казваш, после през уикенда си я заредила наново и издържава явно повече. Така, че да, това е... другото, което за първи е, че... път е вярно.
Да, това, за първи път е вярно. Не мога да повярвам. А другото интересно и готино, което е, че когато не се ползва, тя се слипва. Независимо да, дали е Bluetooth като или, не я използвате, или тя да през кабел. Включително и през кабел, когато си я пуснал. Да? Също спира да работи, като нали, че известно време нали, не я ползваш. Да. И съответно просто трябва да изтъпиш. А твоята издържлива ли е на плискане с вода? Ами не, точно това е, че това е най-базовия модел, който е най-мъничък, което... Но какво точно пише на твоите Notepads? А не, значи това е Cube на Fashion Rebel. Твоето е... Ми не е Cube, ами е... Round. Round, окей. Not a Cube, it's round. Да, в смисъл, да, е такова е някакво наистина закръглено. Ето виждате го тук. Тук само... входовете за кабелчетата, които можете да ги видите. Пише Splash Proof, така. Което Splash Proof означава, че... Мога да го наплискаме, Не. Да, окей, може да го наплискаме малко, например, да, но ако някакви плиски от вода точно, попаднат пръски, отгоре, пръски, много малко, да, така, ще бъде файн. Ще издържи. Но не можете, примерно, нали, както правихме с колонките на Creative, по-рано не можете да ги... Не, поливате с вода. Става въпрос, че може да издържи ли, ако нещо, примерно, бутилката с минералната вода и бутнете нещо и пръсне тук няколко капки, няма гриж. Да. Тук на моите също пише 8 часа, между другото, че издържа. Би трябва да има същата батерия като онова там, което е кюбчето. Мене ме интересува главно, понеже сега, нашите зрители може би ползват тия колонки за абсолютно всякакви неща. Имате варианти за много ползи. Аз това нещо би го използвал, ако отида примерно на палатка някъде, да мога да си пусна музика с него. И понеже имам пауърбанка, която мога да го зареди определени пъти, ме интересува колко му е батерията, знам колко пъти мога да го заряда с моите пауърбанка. Значи на вашите две батерията им е 2000 мАч. Защото това е много добре на мен. Горе-долу е добре. Значи ако... Защото аз имам приема пауърбанка, която е 10 000 мАч, т.е. мога да зареда 5 пъти. Ти си господ бог с тази пауърбанка и с батерията. Дъни 8 часа на средно, т.е. мога да дани 3-4 часа на макс. Да не. Ние го тествахме и беше на макс през цялото време в офиса, когато го тествахме. Не мръдна от макс. И издържа 8 часа. Сигурно ли е това? На бутото. На бутото. Стаки и мифи конфърм. Тествахме го преди няколко дни още, когато се появи. Еми добре, 8 часа да ми изкарат. Стаки почваш от моята музика. Това са споко само. Вечер и половина, примерно. Ако почнем към 11-12 да си дъниме музика или по-рано е. 10-11 почваме. През нощта, нали? Да, вечерта и значи, си дъниме до няколко часа. Като приключи GPLTV, почваме купона. Да. Тъй. Не, аз наистина мисля да занеса някаква такава колонка на палатка, съвсем сериозно и говоря. Да, бе, човек, не съм супер готино, е просто е така много да си може в чантата, да, някаква. Това много ме кеф, защото мога да си го вържа към телефона, телефона също мога да си го зареждам с пауърбанката. А имаш и потенциално на палатката интернет на телефона. Уоу. Добре. Интернет на телефона. Така. Стак е много бърз в ръцете. Еми, Старкрафт съм играл малко време, така че да. И да, и може да си пускаш каквото си искаш. Но знаеш кое е по-якото на това, което всъщност забравя? Значи това е Fresh and Rebel Rockbox Chunk Fabric, което е прекалено дълго име. И последния да затвори вратата. Да, най-последния да затвори вратата. Rockbox Chunk Fabric и така нататък. Brick, точно така. Което е два пъти по-голямо. Два пъти по-голямо от Cube и Round-а, които No Thanks Me си показаха току-що. Това е само Brick, реално. Това е Rockbox Brick. Не, и е фабрик. Фабрик, защото има ето това нещо. Това е текстил. Фабрик Edition се води, защото има някакво да, текстилно покритие. Да, всичките са с текстилно покритие. Но реално самият модел, ето аз тук веднага заставам пред стаки. Вижте как е било в кутията. Да, и сега изведнъж... И е анбоксното вече, няма проблеми. Но бързо ги правим ти анбоксинги. Ба, си магич човек! Да. Просто има една готина шарка отпред, нали, която е просто приятна за пипане, но нищо повече. Идеята е, че тази колонка тук е и Powerbank. Демек, ако тръгне да ми пада батерията на телефона... Да, тук през допълнителните жакчета, значи отпред виждате, че има едно жакче за зареждане и едно жакче за output, което е за Powerbank. Ето сега ще го видите от по-близко. Да, ето виждате. Уоу, това... Този зумване. Този зум, да, ето. Значи ето тук е за... USB-то. Не. Ето това е за зареждането. Да, до него... И ето това е за Powerbank. Точно така. И като имате кабели и за двете, няма проблеми. И е супер файн.
И ако тръгне да ви пада батерията за телефона, през който слушате през интернет някаква музика от YouTube, сте си пуснали пам и може да си вържете направо обратната схема, е няма проблем, защото не веднъж ми се е случвало. Да седиме някъде на купон, сме отишли и няма хубави колонки. Нали? Чакам, okay, ако ти имаш приятели, това... хоча на купони? Аз пък на купони, на които няма хубава музика, аз не хова. Добре, айде сам, да, преобличих. Не е купония, ми в 10 часа са ми писали ела в нас. Да, аз това вече такъв... е нещо съвсем друго. Да, да, нали, нещо съвсем друго. Аз отивам такъв, нали, айде, си пием тук една бутилка, няма проблеми. И се вари един пал... и се вари една колонка и слушаме от колонката. Обаче на пича, който пуска от самата колонка, му пада батерията и постоянно е вързан с кабела към някакъв... Да, да, към някакъв контакт, буквално. Докато ако имаш нещо такова, което е хем пауърбанк, хем колонка, няма някакъв проблем. Ще може да си станеш, си танцуваш нещо, ау, глупости да правиш. Не знам, аз съм пък другата крайност, човека, който ще ги носи тия колонки на палатки. Не, и това е. Искам да ви попитам вас. Или в парка. За какво друго бихте ги използвали? Човек. Защото, нали, идеята е, че това нещо е преносимо. В смисъл, мога да занесеш някъде. Значи, ви сега, веднага ти дам пример. Имах един познат слеж приятел, който в Даскало всеки път човек, ама всеки път идваше и пускаше хард техно. И имаше две колонки такива, значи те бяха две с големината на раунда. И с един кабел ги беше вързал двете и те бяха Bluetooth към телефона му. И, с, да, и кабела си увисил, си е увесил на врата, има двете колонки. И на максимум дъния, ама някакво тежката габа, тежкото хард техно и просто коли такъв и не му пука и се разхожда. Да. Мисля, той беше от тези хора, които през зимата идваха с къси гащи на Даскало. Вносното лепило. Супер печага е между другото, но anyway. Хаштаг вносно лепило. Но да, и идваше така, но по-готиното беше примерно, когато след училище отидем в някой парк, да пием една биричка, две бирички, 10 бирички, няма значение. И тези колонки си държаха и беше супер готино, но кофтито беше, че тези колонки бяха с батерии AAA или AA, нали? Да, това е кофти, че не мога да го заредиш, да, така трябва да бяха с батерии, постоянно се мислиха някакви батерии. Трябва да се купуват някакви батерии. Да, беше много кофти. По едно време даже му се прецака кабела, с който ги връзваше, докато сега, нали, с всичките нови колонки кабела е просто micro USB. Който такъв кабел имате от телефона си, такъв кабел имате супер много. В смисъл, с това се зарежда джойстик за PlayStation, за Xbox и така нататък. Всякакви неща, вместо този кабел е вече станал универсален, стараме като стандарт. Така че кабела не трябва да го мислите. И даже тук тази колонка има някакви екстри от типа на... Можете да се вържете по Bluetooth с това, нали? По Bluetooth с колонката и от тук да изкарате някакъв друг кабел за слушалки, което не знам колко добре ще бъде, но го има като екстра. Колонката е Bluetooth ресивър и с някакви тапички, пълно си цъквате и си слушате. Да. Тоест, правят, ако искам такъв, значи сега сме в средата на купона, в разгара, и аз искам да чуя тази песен, дали е най-добрия хит за вечерта или нещо друго да избера, трябва да го чуя първо на глушенци. Такъв, мисля, ставаш точно на диджей. Значи това е... Не, айде няма да го казвам. Ще да кажа мониторинг, ама не е баш. Не, да, в смисъл, много ми се ще... Ама не е баш. Да ги пробвам тия колонки. Със 100% ще занеса. Аз си мисля за... не съм им чувал звука. Примерно ето, не съм чувал колко силно дънят. Телефона ми оттатък. Да, и моят телефон оттатък. Да я пуснем но... всеки път. Чакаме от таблета, ще пуснем, няма гриш. От таблета, Значи, за да я пернем, задържаме бута от бутончето за 3 секунди. Искам нещата чакай, да се чакай, ти кое искаш да пернеш, тази или тази? Защото аз мога да перна тази. Зрители, искам да перна мощната. Как ние ги правим нещата на живо, разбирате ли? Точно така. Защото нищо това, от това не е подготвено предварително, тук да ми пуснат музика. Ние просто седнахме да говорим за колонки. А тази колона светна, според мен, Мария вече се свърза с нея. Ами не знам дали телефона ми не се свързва с нея, сега ще видим. Да, между другото също е възможно, защото все пак той е в друга стая. Ти си оставяш бутута на телефона включен просто. Така е? Ами, не знам. Чакай. Знам, моята е готова за пеер, така че можеш да перваш вече. Первам се. Кое? С кое? С това. Ето, хоп. Мако, имаме и сигнал за... Давай. Добре. Да, и бутоните отгоре са тъч сензорни. В смисъл не са някакви не, с... Не, нещо да ги натискаш. Да, просто си оставяш пръста отгоре и е супер готино. Може ли с нос? Брат, може и с език. Според мен, ама тук, с носа е по-добре. Чак, не може да не ставаме крайния, да, какво чак ще кажеш? Чак с език няма. Добре. Да, добре, какво искате да ви пусне като пускай, ти си диджей. Давай. Хей, диджей. Рок дис.
Можете да съжалявате от този не, ваше аз съм, имам доверие в тебе. В никакъв случай няма да съжаляваме за нейната музика. Мисля, това ви го гарантирам. Ако ти пусна южноафрикански рап, ли? О, да. Добре, най-добре. Айде, най-добре. Що да не става? Айде южноафрикански не, рап. Буквално ме питаш един ден, когато тестваме колонката, нали, колко време ще издържи и слушаме цял ден в офиса с тази колонка. Ние аз викам, айде пусни каквото и да е, слушам всичко. И тя ми пуска някакви неща, които са holy shit. Не са яки, ама не мога да си помислиш, че са яки. Чакайте малко, не се е пърнал. Но после почна да пуска много готините, така че сме файн. Не знам, аз съм спокоен, тука на защото знам, че Мария няма да ни пусне чалга никога. Да. Така че каквото и да ми пусне, всичко е файн. Да. Е, не, не става. Няма ми е лекитичек. Ама нещо не става пейринга ли? Чакай. А тук имаме всичко... Герхай ни вика, стаки, бъди готов. Не знам, мога се перна с Ананиев. Най-вероятно... Тук имаме много устройства, уважаеми. Най-вероятно Герхай се е пернал тук с Блика. И не дава достъп на Мария. Така не направи. Явно няма да има южноафрикански рап. Ще добре се чува, какво? Опа! Купона започва, уважаеми зрители! В G-Play TV. Аз не натискам нещо. Моля сме да. Баци, можеш много ли? О, да, ти не каза бутоните, брат. Ще почнем следващата песен. Е, то е ясно, че има бутон. Да. Пауза, стоп, next track. Да, да. И усилване и намаляване на звука. Може да. Бъде. Колко му е? Мисъл, оставай да нямаш тези бутони, айде са. Но да, уважаеми зрители. Има доста забава с тия колонки. Избирате си размер, вид, дали да е кръгла, дали да не е. Това според мен е това, че е кръгла, защото тук и малко, или много, малко или много е гумирана. Да. Примерно, ако е изпусна някъде, тя няма да се чукне и да се такова. Почва да издава звуци. Нали се сещаш, че трябва да го измислим и това? Еми да. Че реално тия неща могат да се изпуснат. Абе, човек, представяш ли да я, представяш ли се да я изпуснеш и тя да се търкуне някъде и да трябва да я гониш. И да не мога да стигне. Да, и музика и аз тичам. Някакъв дръмен бейс там. Не, и ти тичаш и танцуваш. Готино е това, че са помислили за различни видове размери, различни видове конфигурация, ако така може да ги наречем на, да, на модела. Но... Не, не, това, което най-ново ме грабне е, че не са излагали за това колко време издържа. Така че, защото повечето лъжат, между другото. Да, аз присъм, често ползвам бут от колонки, най-вече прямо като отивам на морето или излизам някъде прямо на пикник и така нататък, излизам навън. Па не го вярвам. Какво ти да става? Да, бе! Как е вън? Еми, скоро не съм изненадана. Да ви явам, скажи нещо. Anyway, но да, прямо за плажа много яко. Дали аз съм този тип хора, където ходят на палатки, каравани и така нататък. В смисъл, защото в крайна сметка, ако има много хора около тебе, си дадеш музика, мали малко... Да, да. Не, не става, при което така пускаш си съвсем леко чилпил, лежиш си, пиеш си... Няма проблеми. Ай, ако случайно чай... забравиш да си пуснеш музика, тя се случва сама и не хаби батерия, така че it's fine. Не, натискай бутони. Керхай ни трола, всичко е наред. Стаки трола, натискай бутоните отгоре. А, да, то верно, че имам бутони. Върти следващата песен, аз исках да пусна следващата. Е, този път той го спрял обаче. Да видим на Керхай плейлиста, защото той си е подготвил тази песен, ама ние трябва да го изненадаме, разбираш? Абе, ти знаеш, че това клипче мога да го санкционира ця. Не, не мога да го спрям тези песни. Ние говорим много по-силно от това и едва ли ще го фане. Дали? Но ако не се появим в YouTube... Нямаме, в крайна сметка нямаме идея как се хваща звука от колонката на микрофона, но изпълва до такава степен, че ако искам да си говоря с вас, трябва да си повиша тона. Нали? Така че добре. Това е доста файн, но като цяло е предназначено да се слуша навънка, не в затворено пространство. Не в затворено пространство, точно така. Това е между другото и до голяма степен най-вероятно начина, по който са направени самите говорители, защото има говорители, които са... О, 10 ви има човек, говорители, две по 10 ватови произвеждат, когато са в затворени пространства, има говорители, когато са произведени дори да са много по-малки и много по-слаби, да изкарват много по-силен звук, когато са в открити пространства, така че най-вероятно тук също го има този момент. Не за подкритие. Сега, хубаво, аз ще ги нося на палатка тия работи, ама искам да ви питам колко пари ще ми излезе за това удоволствие? Някой може ли да ми сподели? На gplay.bg. Сега ще ти кажа, да. gplay.bg пиш. Значи... Как вървим? 49, 69, 119. 119. 119. 119.
Не да смени ушите. Ей, ама това е, ако използват промокод за отстъпка, става 111 горе-долу, така че се трябва да взече да си. Жаеми зрители, сътъка мъна. Или пък no thanks или миси. Хаштаг за 5%. Взимат, да, смисъл, всъщност цените явно са доста прилични. Ами, за малките колонки, да, да ти кажа. Смисъл, защото... Що мисля, че тази скъпата имат по-добри решения за тия пари ли? Ами, ако нямате Powerbank, е идеално. Но ако имате Powerbank, Rockbox не мисля, че ви трябва. 99 на сайта NGPlay.bg. Rebel Rockbox Round. Тоест, което е това, е 69. Тие докато си говорим, тия неща станаха по-ефтини, уважаеми. А Кюба е 49. За 99 плюс 5% отстъпка си промених мнението, това е идеално. Аз взимам тази темна палатка. Да. Правите се. Еми, да, мисля, че това е край, между другото. Палатка. Не, аз съвсем честно ви казвам, уважаеми зрители. Вие в момента гледате сайта на GPlay.bg, от който може да закупите освен тези прекрасни колонки, още 1 милион мега яки неща. Но аз съвсем честно ви казвам, че живи и здрави, в рамките на тази година аз ще занеса тия колонки някъде на палатка и ще ви кажа някой ден дали съм бил доволен. Да. Парти шмарти. Съвсем честно ви казвам. Сега те първо започва лятото. Аз много обичам да ходя на палатки. За съжаление, миналата година не можах, защото супер много неща трябва да правя, но тази година ще поправя тази грешка и много ми липсва, много мразя, когато си пусна музика от телефона. Това е нещо, което най-много мразя. Да, много е гадно. Но няма никакъв бас. Няма бас, всичко е отвратително. Да. Аз съм почитател на качествения звук. Дадуни, дадуни. Точно заради това такова нещо ми липсва, ще го пробвам. Ще го пробвам. Значи и очаквайте първо да си споделяме нашите мнения за тези готини маници. Нали, другото, което мен много ми харесва, ще идват в различни цветове. Така че. Да, между другото, за всеки си има... Значи, ако ви харесва еди какъв си цвят, може да си вземете този цвят. Аз ще кажа, че има различни ценови цветови диапазони. За всяка една... Чето има розови, да. Има розови. Това е най-важното. Аз да се чудя, защо ти не си с розова. Добре, защото... няма да задам така много въпроса. Ама и тази ми харесва. Както е, малко пресрочихме с времето. Да, прекалихме малко. Ще са много яки колонките, да. Човек. Но да, много са яки и това, че са текстилни, май много на цъфа, между другото. Да. Много се приятно. Да. Да, има и плат от другата страна. Но, сладка приказка ще има и след малко, след кратката пауза, където отново ще се върнем тук и ще отговаряме на вашите въпроси от Фейсбук. Рима. С огромно удоволствие. Ако искате да зададете въпроси, удивително попитайте в Twitch чата и съответно MooBot ще ви даде линк къде си задавате вашите въпроси под нашия Фейсбук пост. Така че очакваме ви след малко. Чао!